Вие гледате предаването благодарение на Лебозол. Овците са по-лоши от крастата. Тя крастата, квото, ден, 2-3 месеца, ако се краста, ще те уликуват. А пък това овчарова, който се е зафанал и така са му в кръвта, от тяв не може да се оттървеш. Те, които са зафани с тяв и до гроб. Да вървим смело напред, да се справяме с това, което ни е поднесъл живота, защото реално живота в момента не е лесен. И ако не си борбен и силен духом, няма как да се справиш. Я да видим, ще кажеш ли нещо пред мен? Може пък да е първата прекалена дамичка. Чакай, тъй тя да ни го... Обърни се, мама, да ни го щупим. Кажи, ба, при кой сме тук, мамо? При кого сме тук? Кажи, де, при ба? Да. Само с мимики и жестове в момента. Да. За сега така и това е добре, с мимики и жестове. Има време. Тя на колко е година? Годинка е 2 месеца. А каката? 4 години и 2 месеца. Е сега е ред на момченце. Еми вече е готово. Сериозно? Напълно. Браво на вас, това да се чува. Българина нещо се назландисва, не ще е деца много. Еми ние решихме 3. Имаме възможност да ги гледаме и за това. Какво значи имате възможност? Еми все пак... Едно горе-долу средностатистическо семейство, което все пак може да си позволим 3 деца. А някоя баба не помага? Ами да, благодарение на бабите. И успяваме да се справим с нещата. Иначе без бабите сме за никъде. А таткото щастлив ли е за очакваното бебе? Ми щастлив съм. Може ли? Кой ни се радва за деца? А кога ще бъде събитието? Еми, в началото на септември. До 5 септември чакаме вече. Живот и здраве, да се роди живо и здраво, момченци. Реално за тях работим, за тях е всичко, което правим. Ама много, много хубаво решение сте взели, за да имате повече деца. Просто чудесно. Малко е трудно на днешно време, защото реално държавата с нищо не подпомага. Който кара истински овчарлък, той на овчарлъка е много тежко теглото. Тук старите хора на времето вика, че на овцете кярат бил на тополата на врат. Аз разбрах, че на 3 юни, нали така, разбрах, че тръгвате към Стара планина със стадото. И тогава ще тръгвам и нагоре. Да, и какво... Значи, те пасат сега тук, после какво се случва? Еми, тръгвам и нагоре и за 2 дена пристигаме до Калофер. Да. Къде спите? Еми... На половината път приспивам и на полето, къде да спим. Ага. На полето приспивам и на ноши, на встрента потеглям и пак. На къде потегляте? Еми за Калофер нагоре. Да, и после след Калофер? Еми от Калофер вече ми на Балкана излизат овцете на Балкана. А къде точно на Балкана пасът? Ами точно под Ботевръх. Имаме си пасища, които са определени от Централен Балкан и трябва да се животните да са на тези пасища. За да си спазваме ангажимент, който сме поели вече 3-та поредна година.
по мярка 10, агроекология за пастерализъм. И това е едно от условията. Три месеца най-малко да сме на Балкан. Така, под връх Ботев, в коя местност там? Кара Никола. Нали така са? Ми там, под Кара Никола, дълбоката река. Беше се загледал в стадото. Кеф ли ти е така, като ги гледаш? Не е ли награда за тежкия труд? Еми, толкова ми не е кеф, няма да се разправим с тях, няма да се занимавам. Ни за това се занимавам, и ни то за субсидия. Аз ако и за субсидия, ако и за пари, един ден няма да ги държа. Един ден. По-добре, по-беден и по-гладен бъди, ама да ни теглиш това тегло, ама ние с тях сме са фанали, аз без тях не мога да... Чакай. Колко бройки са? 700. Повече ще станат ли? Няма да ги увеличавам повече, защото работа никак не е на добре. Всяка една крачка, на където прекрачиш, винаги има някаква спънка. Винаги някаква спънка. Пасища, мири из полура са, пътища са из полура, мири са из полура. Не е ли много смела крачка да се ожениш за човек овцевът? Не всяка, като всеки един останал човек, това е неговата професия, това е пътя му в живота и аз съм избрала да вървя с него по този път и да му помагам с каквото мога. Защото реално сега повечето време ми отнема да отглеждам децата, да се занимавам с документалната част, с подаване на документите за сега по заявленията за директни плащания и общо взето бумащината е голяма. А Дора, то дори не знам дали това не е по-трудно, отколкото да бъдеш горе на 2000 метра в колиба. Някога наистина е по-лесно, даже когато коментираме с други земеделски производители, казват по-добре да съм горе при овцете, отколкото да се занимавам с тези неща. Защото... Отколкото в службите по земеделие. Абсолютно. Особено в службите по земеделие. Сега приключва кампанията и беше някакъв ужас. Най-лошото е чакане, постоянната промени в законодателството, постоянно това, което трябва се изменят и ние трябва да вървим според това, което е решило правителството. Успявате ли? И ми борим се със сетни сили, успяваме за сега, но колко ще успеем за бъдеще, не е ясно. Следствие на тези промени, има ли случаи, в които губите субсидии, защото нещо не сте направили както трябва? Ами, за сега успявам да, понеже само с това се занимавам и не сме загубили. Но за в бъдеще не е ясно, защото държавата ни връзва по всякакъв един начин с всичко, което прави. С всичките закони, които не е ясно какво ще стане за бъдеще. Сега и много от хората инвестират средства, да теглят кредити. За благодарение на Бог за сега нямаме кредити. Успяваме със съседни сили, но много от хората са теглили. Не се знае в следващия момент няма ли да спрат субсидиите, на които те разчитат да възвърнат тези кредити. И е несигурна ситуацията в страната изцяло. Не знам. Но... Сега 3 месеца той е горе в планината, ти бременна, чакаш детенце. Няма ли да е трудно? И ми успяваме за сега, той цяла зима е така между тях, аз с... Е, така е. С толкова дечица. Абсолютно.
момент само. А, тя негодува, че е развалена прическата ли? Не, че иска да е на едно чоко, да не е на две. Вече има претенции за прическа. Винаги е с претенции. Така, вече спокойна ли си сега? Ниги баре, ниги баре, бачинку. Те каква порода са овцете? Ами, дъбински. Да! Ясно. А субсидии сигурно Теодора ще ми каже. Взимате ли тя? Ами да, по принцип успяваме да взимаме за селекция, за мярка 10 за порода, опазване от застрашени от изчезвани местни породи и пасторализъм, който е за Балкана. Глава животно, преходна национална помощ. Това е което ни позволява държавата и което взимаме. Козичките за какво ги отглеждате? Те колко са? А тя са 10 кози. Тя за повечето като за мираки, малко млеко и сента, де за кучета, де за овчарите. То млякото е много здравословно за човек. Здравословно е, ама тя 10 кози, колко млеко да употребим, колкото употребим и другото на кучета. Ама те много красиви, някаква каква порода са. Каловерска дългокосмиста с тя. Ма нямаш намерение да правиш стадо кози? Ми може ли всичко да направим, мом да се справим с толкова много работи? По толкова държа, по 10-15, най-много, до 20 са били. Те станат ли повече, ни върват с овцете и трудно са карат и овцете големи сюри и с кози да се занимаваш. Тя ги държим за мирак по 10-15 кози. Качваш ли ги козите горе? Не. Козите не ги качвам, защото паркът ни дават. Да. Те нападат храсти, унищожават наред всичко. Нищо не унищожават, то няма нищо какво да унищожат, ама така са наумили. Тя България цялата се управлява от ора за някои работи, деца нямат на представа. Я ми кажи, тия овце как издържат да се качат на 2000 метра? Това голям туризъм за тях. Те са свикнали, те си върват всеки ден непрекъснато и си свикнали и си върват, не ги бърка. Но те е породата им такава, сигурно. Породата, тия овце са малко по-корайни, са като бяла маришка, ваква маришка, тия са за в полето уния овце. И тия сега разни модерни такива породи, къде ги внесоха, са за по-в полето и по-благоприятни райони, не са за тия сурови условия. А пък тия овце, те са издържливи и те още удагнета си ходят по Балкана и свикнат и карат. Разкажи ми нещо, как минават дните горе на колибата под връх Ботев? Кой хубаво времето минават малко по-леко, кой лошо времето по-трудно минават. Всеки ден е най-съща става. Сутрин поима стя, вечер се връщаш и така. Добре, я разкажи тогава, някой така екстремна ситуация имало ли горе? Защото Балкана е опасен. Стара планина е лоша планина. Лоша е, той Стара планина е люд Балкан. То често има екстремни ситуации. Като фани лошо време, вали, мъгли, дъжд, вятър, студено. Мечки има нагоре. Виждали ли сте мечки? Виждали сме, може. Тя сега ги има много. Как реагирате? Тя бяга, какво да реагираме. Тя е по-страх от човека. Добре,
Добре, а не ви ли е страх при такива грамотевици, бури? Ими да тъй страх, какво можеш да правиш? Насред Балкана страх не страх, стоиш там и толкова, то няма какво да правиш. И... то ни то има къде да се скриш, гол Балкан, стоиш, гърми, вали ден, два, три, по цяла седмица някой път. Кръстиш се само да не те тресне на някоя светкавица. Ми, горе, долу и така. Ако имаш късмет, жо оцелееш, ако нямаш. Там нощуваме, там ни е колибата и греката. А, имате колиба горе? Еми имаме горе колиба, то не може би с колиба. Ама Данчо, и ти ли си горе оставаш, така ли? Еми оставам, какво да правя. И колко време в колибата? Еми цялата лято колко. Аз ми минало половината живот по колибите. Аз съм на 35 години, поне 15 години са ми минали по колибите се. С това овчарвък. 15 години, ама с кого? Ти преди колко години си започнал? Ми започнал съм още от малък, от 16 години, а тук съм бил най-напред, съм излял, където и сълнието поле, тая гора, там съм започнал по саи, по колиби, по... Ама да не би и баща ти да е отглеждал овца? Не е отглеждал аз. Дядо имаше 5-6 дестина и аз съм ги заводил от малък, от лапи съм ги засъбирал и до днеска. Туризъм горе под връх Ботев. Да, да, туризъм, ама ние много приятен това нашия туризъм. Който дой, всеки вика много и хубаво, всеки му харесва, ама като дой по обид и стане 3-4 часа и почне да гледа и да прави сметка за надолу, да се върви. Не му се нощува и замръква по Балканите и по горите. Па камо ли в колиба? Ами камо ли в колиба. Данчо каза, че няма да увеличавате стадото, ама това означава ли, че вече край спирате до тук това, което сте направили и нито крачка по-нататъка? Не, че спираме до тук, но просто силите са ни до тук. Нямаме, смисъл няма и работна ръка, няма са хора, които да могат да застанат плътно зад него и той да може да разчита, за да увеличим стадото. Не, че няма да се справим, но ни трябва... Но... В България има безработица. Не, няма безработица, има хора, които не се работи. Търсят в момента всички могат да животновъди. Търсят хора, но наистина няма хора, които да реално да можеш да разчиташ на тях. И то не е никак малко стадото да го увеличаваме. Не е малко за България, хич не е малко. На времето в стопанството на 250 овце стадо по трима души имаше работници, а ние сега сме с 700 по някой път и по един, и по двама, и по трима в най-добрите случаи. Ние с това овчарвък сме, като на времето сме учили и мало закрепостени роби, ние сме горе-долу същите с това овчарвък. Можете да мръднете никак. Не можеш да мръднеш, тя си връзан без въже. Да. Без въже си връзан. От нова година съм ги поел, до днеска един ден не съм ги оставял. Денонощно, щото оставиш ли ги, работата не върви. И... Нямате някакви работници? Абе, има работници, ама те не могат да се справят сами. Не може човек да се довери изцяло. Не може работа. Специално при мен работа не върви да се довериш на работници. Аз от мене си не съм доволен, така моли от работници.
Сериозно, защо не си доволен от себе си? Еми, що? Щото то... Да и всичко наред, иска много работа, иска... Ми, много работа иска да и всичко наред. 24 часа не ти стигат в денонощието, Майя. Еми, не стигат, вярно е, че не стигат. Влезте в ритъм с динамиката на бизнеса. Гледайте бизнес новините на AgroTV всяка вечер от 21 часа и 30 минути. Какво ще видите? Интервюта с водещи мениджъри, промоции на стоки и услуги, представяне на най-нови модели техника, иновативни технологии и селекции, нови продукти при растителната защита и торенето и още много полезна информация за вашия успешен бизнес. Бизнес новини. Последните новости от света на бизнеса преди всички. Само по AgroTV. Обичам тази професия. Със земята не е лесно. Нямат представа въобще колко е трудно. Нямам време да почивам. Харесва ми това нещо. Не става само с наредби, с глоби. Помни ми думата, ще стане млякото с рецепта по аптеките. Помниш ли времената, когато горе в Стара планина имаше и мандри? Не, то това е било много рано. Тия мандри съм слушал само за тях. Те са били още пресчастно, тогава са били. Съм слушал от стари хора, къде да ги помня аз. Сега защо няма? Защото, нали ви казах, Балкана живота е суров, защото в селото по-лесно се работи. Затова коли, бусови, на времето мандри, карали са кашкавали, сирена, млека, с коне, с магарита, самари. А пък сега търсим камиони и бусови. По-лесно. С такива работи вече няма кой да се занимава. От край време тук овцевътство е имало, нали така? Къде? Еми в района. Еми имало. На времето всяка къща е пресчастно, после стопанство, тук е имало много овце. И тук е в Калофер, навсякъде е имало много овце. То на времето това е било поминъкът. А сега? Колко души са, примерно, в Калофер, такива като тебе, с много животни? Ами то там, Карловския район, да ви кажа, горе-долу пак има много животни, ама Карловският район, Калофер, ми има около 10 човека, така с 300-400-500 овце и други вече такива по-дремни. Ама такива в селото, където по 5-10 къщи, надали има 5-10 къщи да има овце. Тия овце се изчистиха тук до преди 10-5-6 години, всичко се изчисти. Такива 5-6-10 вече не се занимават хората, няма кой да се занимава. Ти ли си с най-много животни в района? Може да има и друга, ама горе-долу един от най-многото са. Отличника на района. Това чак отличника и тежка титла. Ти каза, че не си доволен дори от себе си, ама излиза, че си най-добрия, може би, тук наоколо. Това са тежки думи, не мога сега да кажем, че сме най-добрити. Много си скромен. От всеки има и по-добър. Никой не може да каже, че е най-добрият. Колкото можем, стараем се, колкото ни са силите, условията се стараем. Тя как прилегна тук? Търси сянка зад мен и тук затова легна. Хитро са. Хитри, тия козици са хитри. За
тебе не е изненада, че е голямо тегло овцевътството, нали така? Ми каква е изненада? Аз го тегла откакто съм се родил. Каква е изненада да ми изяз, да не съм ги заводил от днеска вчера. Аз откакто съм се родил, съм го затеглял това тегло. Добре, тогава като го знаеш какво е теглото, защо се набута там цял живот това да работиш? Ами, защото те овцете са по-лоши от красата. Тя красата, квото ден, два, три месеца, ако се краста, ще те уликуват. А пък това овчарова, който се е зафанал и така са му в кръвта, от тяв не може да се оттървеш. Те, които се зафани с тяв и до гроб, мреш, живееш с тяв до гроб. Добър тандем сте, Данчо. Заедно така се допълвате работата. Еми, то, нали, затова е създадено да се сбират двама човека, да си помагат и да... Да се подкрепа един за друг и да си помагаме в трудните моменти. А има ли случай, когато Данчо, да речем, така изпадне в някакво отчаяние и ти трябва да... Не, той е много силна личност и винаги е борбен, никога... Той е свикнал да се справя. И няма моменти, в които да изпада в такива ситуации, но и да има, винаги съм плътно до него. Трябва да бъдем оптимисти, да вървим смело напред, да се справяме с това, което ни е поднесъл живота, защото реално живота в момента не е лесен. И ако не си борбен и силен духом, няма как да се справиш. Гледахте предаването благодарение на Лебозол.